Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет Плюс. Сигурни в качеството. Пред сградата на пощата в Петрич днес започна събирането на подписи от граждани за инициирането на национален референдум за еврото и за реално участие на народа в управлението на държавата, в съответствие с предвиденото в Конституцията и демократичните стандарти на Венецианската комисия. В това допитване, ако се случи, българите ще могат да се произнесат и по въпроса да се разплащаме ли само с евро или да бъде запазен българският лев. Събирането на подписи за провеждането на референдум започна в страната на 6 февруари. Подкрепа има и от българите в чужбина, каза инициатор на подписката Росен Миленов. Пиер Московиси казва, не аз, еврокомисара, държава може да се възползва от позитивите на еврозоната, т.е. да приеме еврото, когато има реална конвергенция. Реалната означава върховенство на закона. В България го няма. Липсва държава. Второ, да няма неравенства. В България неравенствата са взели върх. Регионалните, както обясних, малките населени места, убита всякаква икономическа активност, младите бягат. Какво очакваме? Тук няма дори социален живот, се губи. Социалните неравенства. Много една шайка престъпници, ще си позволя да го кажа, са богати, които са прибрали близо 100 милиарда, а всички останали са ощетени от така наречените 30 години преход. И ние продължаваме пак да дълбаем в тази посока. Тоест задушено е всичко. Затова ще се облагодетелстват според вас отново тези, които така или иначе социален статус и финансов им е достатъчно пък. Които се възползват от държавата чрез властта. Но обикновения български граждан ще бъде ощетен към настоящия момент. Няколко петричани се разписаха в подписката срещу въвеждането на еврото и насрочването на референдум. Аргументът на адвокат Любомир Георгиев е, че ако станем член на еврозоната, Европейската централна банка ще бъде тази, която ще решава колко пари, кога и при какви лихвени проценти да се отпускат на България. Решенията няма да ги взимаме ние, каза адвокат Георгиев. Допълни, че всички валутни резерви от БНБ ще отидат във Франкфурт, защото се счита, че си член на общоевропейското валутно семейство. Тоест България, въвеждайки еврото като валута, автоматично ще захрани Европейската централна банка със своя резерв, обобщава адвокат Любомир Георгиев. Гражданите не са запознати и ги апелирам към тях да се запознаят. Стига с тая апатия. Запознайте се и вижте. Само искам да кажа примерно на петричани и на сандански, тук на нашия прекрасен край, че когато влезнем в еврозоната, ако сега има дребна търговия от гръцки туристи и бизнесмени, гарантирам ви, да не се казвам Любомир Георгиев, че тази търговия ще секне на 50% минимум. Защото когато цената стане 1 евро къмто 1 евро, никой няма да има полза да дойде тук да купи нещо по-изгодно. А ние имаме едно предимство и искаме да се само убиеме, харакири да си направим, защото Бойко Борисов е казал, че еврото е хубаво. Ама дайте да си поговорим малко дали е хубаво. 4 са въпросите за референдума, на които да отговорят българските граждани, ако се проведе такъв. Нямаме гражданско общество, а властта, независимо в лицето на коя и партия де, ще прави всякакви извращения в ущърб на българския народ. Докато ние нямаме възможност реално за контрол, да му махнеш всеки един лобистки закон, да махнеш всеки едно назначение от Народното събрание на ръководителите на Комисията за енергийно и водно регулиране, Комисията за защита на конкуренцията, или онези комисии, които трябва да защитават потребителя, но те предварително са овладяни срещу онези, които трябва да ги контролират и да ги следят дали спазват закона. И затова всяка година в България имаме 8 милиарда ощетяване на хазната, затова в България имаме мизерни пенсии и затова в България няма инвестиции, защото няма защита на собствеността, имаме рекет от държавните институции, защото има корупция и затова искаме народа да влезне в властта, за да си защити интереса. Събирането на подписи за провеждането на референдум ще продължи до 6 май, включително в Петрич пред сградата на пощата. Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет Плюс. Сигурни в качеството.